Копане. Ицо, знаеш ли Ицо? Не, Ваня. Знаете ли се? Галя съм вас. Здравейте. Благодаря, добре, вие. Има и четене малко голямо, но аз пък ще Пепо, снимай го докато още не е наквасен. Обърни се от тъми да сходите кода гжиш. Айде, чао. Как се казва колата Олимпиада? Запомни ли? Олимпиада. 1-0, знаеш кой е? Кой е? Полицай. 2-0, туалетна. 3-0, полицай в туалетна. 2 туалетни. 5-0, Олимпиада. Ми так, дръж ме. Шишето къде е? Шишето не знам къде е. Снимаш го, това не е това. Пита ми, Колю къде? Коля? Така ли? Ракета не е там, аз едно се... Само да побързи да тренира. Нищо не бара, нищо. Има едно мъжко време, има едно мъжко. От мен нещо да го поддържа. Да, това. Сега ако бега кандидатствали по някоя програма, да вземат някой лев, да го направят. Колко е часа? Захари. Ма не можаваме да го научим много бързо. Тогава. Това е Ръстан. Чакай хмела. До година ли всъщност? До година? И юбилей ли? Първият път 2002 се събра. Горе от къщата. Времето минава. 10 години, така? Изложихме се ни с тебе. 2002 Това бяхме класа, събрахме така... лет не трябва. Горе от къщата. Като правим там. Така ли? Той е на другата. На другата ли беше? На другата. А ние плочи, кога правим? Тук има една. Човека за пресника. Ама е заключено. Да, ще ми спите ръките. Ама много яка група. И беше един терефил до коляно. Като тръгнахме да си отиваме, ние толкова пияни. Да, в този терефил ти казвам как съм отишъл до кола. Просто беше в такова положение, държава да се осите там. Забелязали, че са топа. Добре, аз знаете да имат чашки, чиники за момчета. А вилито? Прекараме с ръките в живота. Косата виж. Къде ще решете между нас и това, ако искаш? Мани и тия вестници, тия мърлее с нощ. Не ги слагай хич. Мръсни си. Сега. Момчета, тук имаше цяла упаковка вилиците. Къде са? Едно куче, едно си шедата. Ето Ине. Ине. Къде са? Да. Хочеш величката, стани да помогнеш на Леля. Няма ще оправя. Няма. Може си помисли за какво. Вече легнеш, обаче дали спиш, дали... Детенците къде е да отворим на него?
Сега всички има ли? Ние сме се млади още. Здрасти. Добре се. С камерката работи. Добре. Просто с камерата. Колко клики стара? Добре, бе, да се оплакна. Бач ме, драго. Ние, идам пак аз. Добър вечер. Ти ме кажа 7 носа, пък ми звъниш от 5 часа. Нали тогава почнаме? Тогава ли почнахте? Той ти е за звънение от 3 години. Ето! Така ли става? Ето! Добре. Ето чикотито! Има дъщеря, ама това не ми пречи. До утре. До утре! Аз исках да те опозная тогава. Ма вие пък кажи ли за първи път завижда си с нея? Той ме вижда за първи. Не е верно. Не мога да си. Как ще завижда за първи път? С баща ти, като бяхме на пазара на борсата в Любимец. Помниш? Може. Знаеш какво правя? Това просто и пак такова. На прозата, пробвам с камъша, може ли да пи, не може да имам по човек. Тя вика, то сме партньор. Да, къде да удари някой, да го пробва, да го видя, дали става, дали не става, иска да пие, да го пробва. Той гледа, не ване да удари. И аз съм седнал на масата. Няма сега. Моето е на Така, масата. къде е леко? Слушам, две мъжки. Дигни се ръката. Ма за какво става въпрос? Няма значение, дигни се ръката. Значи, нали как се почва? Така, две женски, едно чака и нали. Какво не съм направил второ? Защото той ще да е женско. Моя И баща, трето да е пак ще е женско. Докажи се. Ти обичаш жените. баща ми има две дъщери и внук. Да. Така. И моя баща ми го Миле. каза. Ти застрика фамилията. Нали ма зето е? Много деца има. Затрика фамилията. Викам сега, аз съм евреен. Да ти кажа защо. Той Евреите и има две жената. дъщери, има сестра, тук само племе. Казах ти хема обен. И колко те ме който ади? Аз срещнах Адамчко. Притеснете се на като не... И никой не съм им казал. Натисках е. Не така защо? Тя каза, не искам да уча МИ. Искам да уча, искам история, искам това. Така тя не го направи. После да децата, влизаха проблемите и в един момент каза, дай да майка е аптекарка. Фармацевт. Дай да учи фармацевт. Тя не е 22 години, жената така че 21 година. Три висшите имат и беше икономика в учителски съюз. Беше бебе още. Къде нас съм в... Аре, имах един познат. Захари. Педров, къде ли е? Познаваш ли? Друга може да може да начине. Защото ни води и няма. Има. Е, у нас е. Чам как е готова? Ама, да крака ще се раздвижа. Да се отдърби, бе. Еш, горе, бе. Значи на края на гората. Паката и като здравейте. Здравейте, извинявайте, госпожо, че най-пред трябваше да направя здрасти с вас. Приятно ми е. Шалем.
Абе, що камъше, като трябва да поглота глава. Така вижда, няма да го познали. Да? Що се утре година, здравейте? Надявам се много, че... Аз съм дъщеря на Тимо. Старе, На Чурене. на Пошкина. На Чурене. Той не е На черен. Пушкина. Чурене, бе? Той не е черен, не е черен, той го чак толкова не е черен, бе. Черен, той е Пушкин бил. Да. Вече мога да го заборя. Въобще не мога да ме сега. Дале. Как? Знам. Даш такива къде се опиташ. Искаш, може да се опиташ. Ще не е като танк с тебе. Аз колко път съм бил на тях. Аз съм винаги съм. Къде си? Женал съм, винаги. Да, винаги съм в движение, женал съм. Аз Коя партия там ще? това партия не ме интересува. Винаги да бъдете обединени. Защото нацията нашата се разединява, това е много лошо. Да сте живи и здрави, после пак ще говорим. На всички здрави. На вас, на вашите семейства. На вашите жени, хубави жени. Здраве. Вие трябва да знаете, вижте казвам, ако не беше моята жена, аз нямаше да спечеля тези успехи, които имам. И тя винаги казва, 50% успехите са мои. Викам, да, винаги ги. Така че между вас да знаете, че жената е необходимо до вас. Необходимото зло. Не зло, моля. Социално. Ние старава Да думата бъде винаги до социално. вас, защото това е една опора. И ние сме вече на такава възраст, че трябва да имаме много близък човек. Аз съм сигурен. Всеки успял мъж, стои една жена. Да гледаш. Айде бе, тате. Да, не. Аз му казах, Тате, айде тук на столчета. Не, аз съм си тук. Не съм да ходя. Айде, да седнеш тук. Не, кака не видиш? Няма да го. Да, кой слуша да седнеш тук? Не, седи. аз съм тук. Дойда да видя моите приятели, които са ма. Ще чапали от коли. Никой, да. Петър Тончев се да никога. Абе, забравя съм, аз не Аз знам, аз помня, Петър Тончев беше сигурно коло пък ни го слагали сметката. Петър Тончев беше национал тогава и Петър Тончев трябваше да вземе срещата, защото беше сигурен. Ма не пред седмица го надви. Това бе ме на отделните на Няма значение, Петър Тончев се оплаши и загуби, а пък коло точно, което не очакваме, той се среща и... Какво прави се Петър Тончев? Не съм го чул. Я го казвам, Не мога да кажа дали измразилка, но беше всички имат страх. Коста Рика. Щат ли на Америка? Колко са? Не бе, Порто Рико е колония, нали така? Значи, мъж. Чакай сега, колония ли е или не е колония? асоциация самостоятелно са. Колко са щатите, бе? На здраве, брат. Ало, На здраве. ало, слушай сега, на здраве. Да. Аз за той споря. Нищо не знаеш. Стига. Колко са ли щатите? А? Мексико също е колония. 50. Да. Да, ма споря ми, че са 52. Не били 50. 52 ми били 50. Сега, И аз се борих за трябва по 50. история да изпитам. Няма да Значи се борим заедно, няма проблем. Към мъж ще го отваря 52. Бати ми какво каза? Колко щати са, Да бати? ви казвам сега.
Аз също не знам къде се намира Порто Рико, не съм я чул. При 20 Ама да, години. ти беше там. При 20 години. Колумб открива Америка. Открива 1492 година. Връща се и казва, че е открил някаква земя богата. Там история рече. И втори път, когато се връща наново, по същия път, пристига първият остров, който е открил Доминиканската и Хаити. Те са на един остров и някои от книгите, от някои вижте, остров Испаньола. Но се казва след Доминиканската република. Испански остров. Не, Доминиканската република. Така се говори. И тогава той, като идва пак в този остров, тръгва на юг и пристига в Порто Рико 1493 година на 12 октомври. Празника и откриването на Порто Рико. Да, този празник при тях не се работи. Сега всички празници, които са в Порто Рико, не се работи. Ако е в сряда, значи не се работи петък, събота и неделя. Ако е в понеделник, не се работи. Ако е във вторник, в понеделник